спестя, защото вие се усещате какви са били и те. Но искам да ви кажа и още нещо. Ако може да покажете следващия кадър, кадър номер 7. На страница 95 от книгата «Слепия в зоната» от Андрей Воронин се обсъжда така наречен ядрен фугас. Твърди се, че ядрени фугаси са били вградени при изграждането на стените на язовирите от каскадата Арда. Язовирите Кърджали, Студен кладенец и Валград. В язовирите стени на всяко от тях са били изградени по 25 шахти с ядрено-минни фугаси, предназначени за монтирането на такива фугаси с мощност по 0,5 килотона. Сега, спестявам другото за негови време. Ще изреда имената на онези, които са наблюдавали и са отговаряли за тази работа. Това са генералите. Петър Чергиванов, Васил Зикулов, генерал-архитект Ничо Дичев, Бончо Бонев, Кирил Мазнев, Борис Карамфилов, полковниците Йоргов от село Самоводене, Илия Маджаров, Дилян Цветанов, Радански. Голяма активност и заслуги се падат на полковниците Георги Цветанов, Симеонов и полковник Иван Топчийски. Сега да се запитат пенсионерите къде са отишли огромна част от парите, които биха послужили за техните пенсии. Ето това имах да кажа. А сега да вървим напред. Вие казвате, че сте отровен и това е доказано, защото имате медицински изследвания. Показахте документи и всичко останало. Зрителите обаче не разбраха нещо, което вие няколко пъти изрекохте в студиото. Ние, българите, спасихме жителите на съветските американски щати. Кои да. Българи? Как българи? Кои българи? Ние виждаме само вас. А вие показахте документи, писали сте до президент и надолу да не споменаваме ФБР и нататък и никъде не намирате отклик. Да, сега ще обясня. Значи, след като разбрах на 15 януари 2005 година, че се потвърди, че аз съм отровен с радиоактивна отрова, която е определено руска, доставена на територията на щатите и започна голямо разследване. В разследването влезнаха много българи, имаше и руски учени, предимно учени, които бяха свързани и същевременно, аз не отричам, че имало и някои, които са бивши служители, тъй като на нас не трябваше хора с опит, но те не знаеха какво правят. Къде се намирахате? Те бяха в България. В България. Да, и същевременно ние успяхме да извикаме чрез, аз специално, успях да извикам от Русия, един от най-големите специалисти, който ни трябваше. Създавахме специална фирма, създавахме, нали, разбира се, знаете, за голямото оживане, подобно. Създавахме фирма с... Голямото оживане е това, че ви отказват парите. Не. Създавахме фирма, която беше такава фейк, фалшива, която беше създадена с цел да се получи информацията, да поканим човека да дойде в България и да нещо каже нещо като почтенска кутия. Да. Успяхме. Резултатът беше отличен. Аз искам да благодаря на всички, които работеха. Всичко беше много успешно. И какво означава резултата беше отличен? Аз нямам право да му казвам името. Добре, с причина, че за него е безопасност, въпреки че ние много се съмняваме. Аз лично съмнявам, че ти знаят отдавна кой е той. Бъдете сигурен, що ме идва в България, със сигурност го знаят. Да, той вече... Аз извиних имената на тези, защото те са престъпници. Да, вижте какво. Не, специално аз мога да го спомена неговото име. Това е академик Александър Николаевич Красноперов. Един изключително еродиран човек, един изключително знаещ човек и способен. Той дойде в България, аз го посрещнах, аз му платих всички разходи, естествено. Той дойде, водихме си разговори на 4 очи, сме присъствие на свидетел. Той потвърди много неща, каза да, тази отрова, с която си отровен от нас, това е руска отрова, което аз го знам, но не трябваше учен, който отговаряше за безопасността на Руската федерация. В парламентарната комисия в Руската дума. Той потвърди отровата къде? Той потвърди тук в България, че отровата е руска. Ама къде се намира отровата? Къде е открит? След това той ни предаде информацията, че 600 литра от тази отрова е изчезнала. При 92-а година и след това те се търсили, не могат да намерят. И информацията, която имат, е, че тези отрова е пренесена на територия на Съединените щати през Украина. Добре, ама в България къде я намери? Къде я откри?
Вие казвате, той потвърждава, че тази... Той беше тук. Е, добре, ама къде я откри? Къде я намерихте? Във водите на язовирите ли? Къде? Не, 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 не. Става въпрос за отровата, с която аз съм отровен. За отровата у вас? Да. За ядрената бомба, която, за съжаление, цъка у вас. Мен. Да, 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 да. Той знае всички последствия. Ние дълго време говорихме. Даже той същевременно имаше много интересни разработки. Човешка изкуствена кръв, която е... Нали, разменихме си много информация. Има си неща, които аз още не искам да казвам какво точно сме разменили, но едно от най-големите информации, опасни неща за Европа, това са хемическите оръжия също, които са складирани на дъното на океаните и в Северно море, и в Атлантически океан. И всички си мълчат за това нещо, и Балтийско море, но това е страшно оръжие, което сега започва да излиза. И колко хора ще умрат, даже и представа си нямат Западна Европа и тези Балтийските републики, и същевременно тези Холандия, Дания, страни, които са най-близко до това страшно оръжие. Всичките тези химически оръжия, като зарин, зуман, табун и така нататък, те в момента се е приключило, те започват да се разграждат. И тия снаряди, бомби, всичко отива в водата и оттам нататък вече става страшно. Това са договорите за приключването на тяхната използване ли става? Не, става просто, че двойната, те ги изхвърлят безразборно. Да, това става, там ги изхвърлят или ги те имат изхвърлени, депа? Не, те не са в депа, те са изхвърлени. Корабите са потопявани и са потъвали. Това е бомба потъвали. Без часовников механизъм. Без, абсолютно, това е механизъм. Това е човешката, така да кажа, престъпление срещу човечеството, което тогава не е просто взето под внимание, сега е страшно. Нито един от тях, от тези, които, той беше един от хората, които искаше ние да му помогнем от Съединените щати, аз лично, да се раздуха този проблем, защото това е много голям проблем. И аз му казах, че ефект е един и същ. Тези химически вещества са също както редуктивния материал уран-238, който се използва за... който е създаден от КГБ за отравяне на водите в Съединените щати и се използва масово от това. Всички агенции в Съединените щати го знаят вече, не могат да го скрият, защото аз лично съм запознал много конгресмени, сенатори, много движения, християнската милиция съм запознал директно, чрез мои хора и много християнски организации вече. И сега това, което ще става, то ще става. Вие сте, както казват във вашата страна, да, whistleblower. Вие надувате свирката, биете камбаната. Не можете ли да биете камбаната и за това, което става в Северно море и Балтийско море, за тия химически? Да, мога. Не можете? Мога. А, можете. Добре, може. Защо мога, не опитвате? Ами аз... това предаване е много тясно за подобна световна акция. Да, много е тясно, но аз за първ път излизам публично, защото ми трябваше за дълго време да създам, да ви кажа, това ми е първият шанс пред вас. Тъй като медията в цял свят се контролира директно от световния сионизъм. Така. Но искам да кажа нещо друго. Същите банкери, за които ставаше дума в свобода. Затова също мога да допълня, да ви поддържам това отношение. Сега най-важното, което исках да спомена пред вас, господин Ефандиев, е, че ние нямаме избор. Смисъл? Ние ли ще се борим или ще умрем всички. Аха. Да. Не, това го кажете не на мен, на уважаемите зрители. Да, аз искам да кажа на зрителите, че ние имаме само един избор. Войната отдавна е започнала и тя влиза в решителната фаза. Това, което се говори тук, финансови кризи и така, това всичко е създадено. Сега е в момента за унищожаване на човешката цивилизация. Това или поне на част от човечеството, Римския клуб работи от 56-та година за това. Не, господин, грешите. Сега е дошъл момента за тотално ликвидиране на човешката цивилизация. Те си мислят, че ще останат живи единствено те. Те си направи специални скривалища, където да останат. Аз на тях им предадох меседж, съобщение, че те няма да останат живи. Те са отговорили чрез трето лице, че те имат учени, които са им разработили технологии да оцелеят. Няма да оцелеят. Готви се енергийна война. Енергийната война е нещо страшно. Тя се води. Тя се води, но се готви в решителния етап на енергийната война. И тази енергийна война фактически е нещо изключително опасно, тъй като се навлиза в една много сериозна област, като на оръжие, които до сега не са използвани. И аз трябва да ви кажа, че
И трябва да ви, например, това са високочастотни оръжия, същевременно имат най-различно название, други го казват микровълнови оръжия и така нататък. Програмата ХАРП част от това ли? Да, не само това. И мога да ви покажа едно най-просто оръжие, това е Фейсбук. Фейсбук, когато ви вземат лицето и дата на раждане, вие сте приключен. Всеки е приключен, защото могат има такива технологии. Само ще дам един пример. С честотно въздействие могат да убият хората директно един по един. Могат да ги превърнат в зомби, могат да ги превърнат в терористи, могат да ги превърнат, както показва в филмите, тия хора, които са като зомби, неконтролими. Това е възможно. Всичко не, е това възможно. Това е доказано вече. Манджурския кандидат е реална препрограма на специалните служби. Сирхан Сирхан, който лежи за убийството на Робърт Кенеди, вече адвоката му две години предира, че той е подготвен по тази програма с граден чип и той не съзнава, той не помни нищо от убийството на Кенеди. Разбира се. Това са програмата манджурски кандидат, която върви. Скоро дадоха по някои от лидерите пак филм с Мел Гибсън и Джулия Робъртс. Да, аз имах 2000 и някъде 2010 година беше така среща с турското посолство, с турския военен аташе и говорих с него във връзка с енергийната война и аз с него споменах едно. Ние сме в един отбор. Ако ние не се бориме заедно и нямаме сътрудничество, всички заминаваме. Допускате ли, че турския посланик или военно аташе, или турския премьер, или турския президент са по-различни от останалите? Нали същия националистки елит ги е назначава? Не, аз не искам да сравнявам някои офицери с тях. Има много сериозни, той човек ме разбра, казва, да, войната ще бъде енергийна. И аз тогава му казах, вижте какво, трябва да запомните от мен едно нещо. Съхранете Морзовата азбука. Защото няма да имате друго средство за връзка с нас, освен чрез Морзовата азбука. Ще дойде денът, в който вие скоро ще дойде и вие ще разберете, че това, което имаме в ръце си в момента е единствено, може да ни помогне да свързим заедно. След това няма да има никаква връзка. Не мога да си представя, че са толкова човеконенавистно родени и възпитани тези хора, така наречения световен елит. Не мога да си представя, че те не осъзнават, че земята ще бъде отровена, заразена. Къде ще преживеят? В тунелите ли ще живеят? Извинете. Господин Ефандиев, вие сте не първия, и не втория, и не третия, и не хилядния, който ми задава този въпрос. Какви хора са тези? Да? Те не са хора, господин Ефандиев. Ние ги наричаме хора на сатаната. Добре. Това не са хора, разберете. Това са някакви човешки същества, мутанти, които си въобразяват, че те са богоизбрани. Това е така. И че те са тези, които имат правото да убиват, те имат правото да крадат. Съгласа се. Те имат право да правят какво ли не. Майката на първите петима братя Ротшилд казва още в средата на 19 век, че ако моите синове решат, няма да има войни. Но това не означава, че те пък искат да ликвидират всичко на планетата, защото то няма да има и кой да им работи. Господин Фандиев, аз трябва да ви кажа,